Президентът Георги Първанов, великотърновският митрополит Григорий и кмета на града зарязаха лозите в местността Върбака. Лозето се оказа тясно да събере всички желащи да станат част от традицията. Хора от всякакви поколения вдигаха на здравици и си пожелаваха здраве и берекет през тази година. По стар български обичай празникът Трифон Зарезан започва още в ранни зори, когато мъжете отиват на лозето с пита, печено пиле и вино. На този ден традиция повелява да се зарежи както се следва, да се полей с вино, да се ражда, да има берекет, да има здраве за всички, цялата община, абсолютно здраве на всички хора. Това се пожелава, най-вече здраве. Най-вече здраве. Заедно с мъжете лозето заряза и 3-годишният Теди, който бързо се превърна в любимец на президента Георги Първанов. Нашият екип провери дали малкият юнак знае какво се празнува на 14 февруари. Лелелан! Какво се пие днес? Ленти! Традицията повелява още лозата да се пререже на 3 места и след това да се полее с вино. Мъжете избират цар на лозята, накичват го с венци и го повеждат към селото с много музика и танци. Минава се през всички къщи, където стопаните черпят с вино. Каквото не могат да изпият, мъжете го изливат върху царя за берекет. След като обиколят всички къщи, царя се прибира и подготвя трапеза, за да посрещне цялото село и веселбата продължава. Следващите няколко дни след Трифонов ден се наричат Трифонци и в народното поверие се отбелязват за предпазване от вълци. Тогава жените не бива да шият, да плетат или предат, както и да ползват ножици, за да не отварят устата на вълка. Приготвят се обредни хлябове, от които се дава на животните, за да ги предпазят от зверовете.